Да. Здравейте. Пробвали ли сте някога да надувате балон в шише? Аз днес ще пробвам и ще видя какво ще стане. Първо ще пробвам по най-лесният начин, който може да се сетите, като набухаме балона в шишето. Ето, помагам си с лъжица. Така, ще обърна дупката и започвам да надувам. Не става. Ще пробваме по друг начин. Дори малко да става, не може да се надуе. Затова ще се пробваме с химия да надуем балон в шише. Първо ще сипеме вода. Добре. Сега ще сложим шишето в микроволновата печка, за да стоплим стъклото. Ще го потушим. Ще го сложим. Сега ще изчакаме. Както виждате, шето се гледа в микроволновата. Вадим внимателно шишето от микроволновата печка. Така, след това ще сложим балона върху шишето. Добре. И сега ще изчакаме малко и ще го сложим в студената вода. Да видим какво ще стане. Както виждате, започва балона да влиза вътре в шишето.
сложим тенджерата, за да ускорим процеса. Както видите, балона започва да влиза. Бавно. И ето, балона влезе вътре в шишето. Ето, балона е вътре в шишето. Както виждате. Когато го сложим, той ще продължи да се надува. Надолу. Както виждате, ето и балона. Това стана, тъй като атмосферното налягане е по-голямо от налягането в бутилката, след като я охладихме. Когато беше нагрята, налягането в бутилката беше по-голямо, но след като я охладихме, налягането в бутилката стана по-малко от атмосферното налягане и атмосферното налягане натисна балона вътре в бутилката. И когато го охладяваме още, той ще се надува все по-надолу. И ето така може да надуеме балон в бутилка.